Господин Митев, какво си взимате от тази годишната церемония Будител на годината? Усещането за надежда, че има хора, които вярват в доброто и не само това, ами със своите действия се опитват да направят доброто реалност, което за мен е повод за оптимизъм. Пак дръпнатите назад сълзи, не знам, много хора плакаха в залата. Това ми се случва всяка година. Аз на сцената съм с една сълза, която тръгва да капне и не може. Защото след като правя това 3 месеца годишно и 9 пъти в живота си, всеки път установявам, че това, което наистина променя нас като хора, е доброто. Онова вълнение, което ти скъртва отвътре, ти си иска много да плачеш, що ти е хубаво, що ти е вдъхновено. И светлината така ти дава много повече път и сила. Мен не ме вдъхновяват лошите емоции, гнева. Мен ме вдъхновява хубавото. И както казах сега и на колегите от СЕМ, ако нещо дава смисъл на живота ми като журналист, то е възможността да репродуцирам и да усилвам това, което правят будителите. От церемонията вземам патриотизма, вземам чувството за общност и съм много съгласен с победителя, че ние забравихме какво е думата отечество. Надявам се повече хора да се запалят по която идея от 10-те каузи и да го направят в името на отечеството. В България има страхотни примери за предприемчивост, за честност, за добрина, за знание и много се радвам, че има толкова много наградени, толкова много отличени хора, че накрая един истински български учител взе наградата и за мен това е изключително ценно, включително и като преподавател. Много ме напълни душата и ми даде смисъл и вдъхновение и аз самата в моята преподавателска дейност да съм по-добра и да давам всичко от себе си. Вижте, това наистина е един рестарт. Рестарт на душата, на сърцето, на вярата, че ни има, че ще ни бъде. Да работиш за кауза не е жертва, защото чухме много пъти на сцената, че ние сме се жертвали. Това не е жертва. Всъщност това е свободата да изразяваш себе си чрез кауза и по този начин човек развива себе си, развива тези около него, развива средата и просто това е огромно удовлетворение, огромна радост за всеки човек. Така че наистина не е сложно, всеки може да го прави и наистина всеки, силно се надявам да всички тези будители да вдъхновят още много хора да намерят своите каузи. Взимам си някакси сила и енергия за това да не спирам, да продължавам с някакви добри дейности, с смислените каузи. Значи съм се замислил да спър, просто само мотивацията е увлечена, оголемена и намери и срещнах други каузи, на които бих искал някакси да съм полезен, което е, може би, отвъд моите възможности, но споделянето на дадени каузи, като живота с синдром на Даун, например, имам някакво огромно желание да направя много повече, но ако аз не мога лично физически, мога да го споделям сред хората и някой да си намери своята кауза. Емоциите са изключително позитивни, много, много доброта и едно огромно сърце. Това е за мен тази кампания. Зареждаме с вяра в доброто. Вяра, че ние българите имаме великолепни представители, хора, които правят наистина добро, които събуждат добри неща. Много, много, много е важно това. Ако повече хора имат цел и мисия, мисля, че ще вървим само към по-добро. Аз мисля, че всеки от нас има моменти, когато се чувстваме не толкова добре, не толкова позитивни. Едно такова събитие и за всичките, които ни гледаха днес тази вечер, в тия моменти, където не се чувстваме добре, само да погледнем, нали, записа или да се сетим за това, което сме чули, трябва да ни заради за позитивна енергия. Това е най-хубавото според мен. Будителят, това е човек, който наистина се води от чисти подбуди, който с своите думи, със своите дела и с това, което е, увлича хората около себе си, пробужда ги за това да помагат на другите, да бъдат по-добри, И да вярват в това, че заедно можем да постигаме хубави неща. Въпреки будителят е човек, който не свиква. Той не преглъща. Той не маха с ръка. Той не се отказва. Това са едни страхотни въпрекисти, което означава, че те имат и таланта да знаят накъде да вървят. Те са стратези. Но по никакъв начин не се предават. Те се борят с много-много обстоятелства. Те са много силни всъщност, изключително силни са и много често се борят с неща, за които им е трудно да го правят сами. Аз затова говоря за тази будителска общност, защото така се чувстват по-силни. В това съм убедена. Какво е будител?
Този, който влияе положително и позитивно на обществото, в което живее, този, който мотивира хора, този, който инспирира личности да стават все по-добри и да изграждат по-добра екосистема. Бутител е човек, който мисли как да промени своята среда, който смятам, че вярва, който е добър по душа, който спазва закона, който работи и всеки ден излиза с мисълта, че днес ще е добър ден, а утре ще е по-добър ден от днешния. Будителя днес са хората, които умеят да поставят себе си на второ място, да мислят за другите и да видят доброто там, където трудно може да се види. Будител е човек, който всички хора, които са непримирими, хората, които работят за отечеството си, които го правят по-добро, които работят за децата, за целия народ. Будител е човек, който обича отечеството си, родината си, семейството си, пази българските традиции и най-вече знае миналото си и го предава нататък. Будител е човек, който може да ни накара да стоим с широко отворени очи за доброто. Будител, той човек, доколкото разбирам, май става будител без да се осъзнава. Будител е 24-часово състояние на духа. Будител е смисъл, будител е човек, който не просто те буди, той ти показва пътя и ти показва колко голям е света и какво е твоето място в него, така че ти да разгърнеш пълния си потенциал. Будител е човек, който запава въображението на хората за нещо позитивно, за промяна. Какво е будител? Будител е човек, който заразява с добрите си дела и който събужда всички нас за такива дела. Будител в днешно време го разбирам като това да се опълчиш срещу всичко, срещу това, което си непримирим или е трудно да направиш, да се бориш на всяка цена за по-доброто бъдеще и за всички. И така, това е. Това е някой, който открива врати според мен, открива гледки, за които другите не се сетиха. Аз така го виждам. Много благодаря. Спасибо.